side with a fine pedigree in this competition, bidding for a place in the line for Fox. This is promising for Forest. Walker waiting in the centre. Won't come to Lehigh. It's Bukalakis. That's it. Well, that's a sloppy giveaway to Bakayoko. Suddenly Chelsea are in with Masonda. Masonda is well challenged by what? Masonda, Kennedy, Batshuayi. Here comes Rudiger. He's looking for Kennedy. Super goal by Chelsea. Well, it's the forgotten man, Kennedy. Ето как се разви всичко. Абсолютно свободен. Ерик Лихай се е прибрал навътре, стои прекалено близо до Джо Уорал, докато и двамата внимават за Миши Бачуай. Така зад гърба на Ерик Лихай, Кенеди остана напълно свободен. Имаше огромно пространство, но трябва да признаем, че въпреки грешката в отбраната на Нотингем, хладнокръвието... Сините си. Ето тук как подаването с пета от страна на Бачуай не бе овладяно от Андреас Бухалакис. Фабрегас скочи на шпагат, което попречи на Бухалакис да изчисти. Възползва се от това да назади с изключително елегантно подаване. Даде шанс на Миши Бачуай да се измъкне от Майкъл Мансиени и да намери път през Стивен Хендерсън. Получи се и рикошат в крака на Джак Хопс, което като че ли всъщност... Kieran Dow, oh, off the frame of the goal. And hit by Danny Fox. Pass takes up and away by Walker. Kennedy. Zafa Costa. Charged down by Fox. Fabregas. Space for Masonda, who's onside. Oh, brilliant goal. Now go to work, bitch. Последните два дори сезона беше даден под наем в Испания на Бетис. Един единствен път се разписа в Испанската лига Чарли Мусонда. Това беше още в началото на неговия период под наем в Бетис. В началото... Сега неговото разкошно начало си. Приблизително от един и същи път. Другия от февруари 2000. Много добре се измъкна от засадата. Брилянтен скоро с изключителен контрол. Страхотно водеше топката. Буквално направи за смях в тази ситуация Джо Уорал. И накрая, каква липса на егоизъм, колко отборно представено от страна на Еден Азар. За него позицията за изстрел беше по-трудна. Изключителен финт, за да елиминира съпротивата на Стивен Хендерсън. Но наистина, Мишо Бачуай беше в по-добра позиция, затова Еден Азар предпочета да бъде асистента, а не автора на гола. Случва, нямаше реално проблемато почти нищо общо с този гол. За сметка на това Кенеди блесна по брилянтен начин. Е, Бачуай ще получи правото да се тръгне с топката на една линия с Джо Уорал. Изключително изпълнение от страна на Кенеди, който изпрати топката в напречната града, след което рикошети в тялото на Миши Бачуай.